напред с факта, че още един ден прекарахме на 60 000 долара цена и още една покупка от кита. Този твит е от 18 ноември вчера. Реално, нека да отворим TradingView. Не, не е това. Отваряме TradingView. В момента цената на биткоин е 57 900 долара. 57 900 долара. Така, този твит, когато е пуснат, цената е била 60 000 явно. И той каза, още един път сме на 60 000 дена, още един ден сме на 60 000 долара цена. И третият най-голям биткоин кит портфел добавя още 700 биткоина днес на цена от 60,5 000 долара. Тотал кита, съответно, на тая цена, тия 700 биткоина са 42 милиона. Значи това е човек или компания или фонд или не знам какво, които работят с много пари, много пари, много пари просто. Като цяло, 3600 биткоина на стойност 222 милиона, което е една пета милиард човек, ужасно оперства, бяха добавени за последните 5 дена. Представете си, 200 милиона инвестиции за последните 5 дена. А MicroStrategy, дето изгърмяха с 500 000 долара покупка, която сума ция време са го правили, а пък той за 5 дена добавя 200 милиона. Това е най-агресивната акумулация от септември месец, корекцията. Нека да отворим сега отново таковата, TradingView. Значи, когато каже септември месец, таковата, август, септември. Значи, ето тук, ето тази корекция, която е тотал от ей тук до ей тук, 20%. По време на тази корекция той прави такива агресивни покупки. И в момента, по време на тази корекция, той прави отново агресивни покупки. И след тия 700 биткоина, днеска на 19-ти, на цена от 57 000, добавя още 484 биткоина. 200, 1100, 200, 1600, 700, 500 биткоина. Отново и отново и отново. И това нещо го постнах във Facebook. Лудница. Докато някой ги е страх, други се възползват от оплахата. Вас страх ли ви е?